6 часа след като публикувах тайните снимки на Луната, 3 неидентифицирани мъже нахлуха в апартамента ми. Измъкнах се за секунди. Но това, което ме ужасява, не е, че ме преследват, а че снощи, когато погледнах Луната през телескопа, видях светлини да мигат в двоичен код. Декодирах съобщението, то гласеше: «Знаем, че знаете. Не се връщайте тук». И осъзнах, че не военните ме следят. Беше нещо там горе. Казвам се Алекс Петров. На 28 години съм, хакер съм и преди 3 дни хакнах архивен сървър на Пентагона. Мислех, че ще намеря тайни бюджети. Това, което открих, бяха 17 000 снимки на лунната повърхност, които НАСА беше крила в продължение на 50 години. Снимки, показващи структури, кули, невъзможни геометрии и създания. Ако искате да продължите да получавате истини, които струват животи, истории, за които убиват, за да ги скрият, абонирайте се сега. Защото това може да е последното ми предаване. В момента ме търсят мъже. Унищожиха 2 от 3 ми резервни копия. А тази сутрин НАСА обяви нова пилотирана мисия до Луната. За първи път от 50 години. Дестинацията? Точно кратерът на снимките. За март 2026 година, и знам защо. Защото това, което е там долу, се е събудило. За да разберете какво съм открил, трябва да знаете истината за това кой съм и как съм стигнал до тук. Не съм гений на филмовия хакер. Просто съм някой, който не може да спи през нощта и е намерил опасен начин да запълни празнотата на ранните часове. Роден съм в Санкт-Петербург, Русия, но израснах в Съединените щати от 8-годишна възраст. Баща ми беше софтуерен инженер, майка ми учителка по математика. И двамата ме научиха да виждам модели там, където другите виждат само хаос. И тази способност, тази проклета способност, ме доведе до този момент, криейки се в ефтин мотел в покрайнините на Денвър, знаейки, че всеки изминал час ме приближава до края. Работя като етичен хакер от 22 годишен. Компаниите ми плащат, за да се опитвам да проникна в системите им, да открия уязвимости преди да го направят истинските престъпници. Това е честна, законна и скучна работа. Толкова скучна, че започнах да търся по-големи предизвикателства посред нощ. Започна невинно. Университетски системи. После ниско ниво на правителствени сървъри. Никога не съм крал нищо, никога не съм причинявал щети. Просто гледах. Просто исках да знам дали мога да вляза. Беше като изкачване на планини. Целта не беше да се стигне до върха, а да се докаже, че е възможно. Миналия вторник преди 3 дни, докато ровех в уязвимости в стари системи, открих нещо странно. Резервен сървър на Пентагона, използващ устарял протокол за сигурност от 2003 година. Не основната система, тя е практически непробиваема. А мъртви файлове, данни, които вероятно никой не би си направил труда да защити толкова стриктно, защото са толкова стари, че вече не биха били актуални. Файлове на НАСА. По-конкретно мисиите Аполо от 1969 до 1972 година. Мислех си, че ще намеря технически спецификации за остарели ракети, може би някои бюджетни бележки от студената война. Неща, които биха били интересни за историците, но нищо взривно. Отне ми 4 часа, за да разбия криптирането. И когато най-накрая влязох в главната директория, видях нещо, което ме накара да спра напълно. Папка с име, което не би трябвало да съществува в публични или дори нормални класифицирани файлове. Името беше Luna Observation Suppressed Protocol Permanent Silence. Сърцето ми биеше учестено. Протокол за постоянно мълчание. Това не е нормален бюрократичен жаргон. Това е език за активно прикриване. Език, който означава, че съдържанието вътре никога, при никакви обстоятелства, не трябва да вижда бял свят. Щракнах. Папката съдържаше поддиректори, организирани по мисия. Аполо 10, Аполо 11, Аполо 12, чак до Аполо 17, последната пилотирана лунна мисия. Всяка поддиректория съдържаше стотици, понякога хиляди файлове. Снимки с висока резолюция, аудиофайлове, преписи на комуникации и видеоклипове. Започнах с очевидното. Аполо 11. Мисията, която постави Армстронг и Олдрин на лунната повърхност. Отворих първата снимка. Беше изображение на лунната повърхност, направено от лунния модул по време на спускане. Нищо особено на пръв поглед. Кратери, сив прах, извитият хоризонт.
Но тогава забелязах нещо в десния край на изображението. Сянка. Не сянка на скала или естествена кута. Идеално права сянка. Вертикална. Като кула. Или монолит. Отворих второто изображение. Беше увеличено изображение на същия регион. И там, ясно като бял ден, въпреки ниската резолюция на технологиите от 60-те години на миналия век, имаше структура. Нямаше друга дума, която да я опише. Структура. Направена от нещо, което отразява светлината по различен начин от лунната скала. Игли, които природата не създава. Умишлена геометрия. А на заден план още структури. По-малки. Образуващи модел, който приличаше на град. Малък град, може би. Или преден пост. Но определено не беше естествен. Умът ми веднага рационализира. Сигурно е игра на светлина. Или артефакт от изображение. Сенките създават илюзии. Но тогава отворих третото изображение. И четвъртото, и петото. Всички показваха един и същ регион от различни ъгли. Всички показваха едни и същи структури, а в някой от тях имаше и нещо друго. Нещо, което накара стомаха ми да се преобърне. Имаше светлини. Малки точки светлина, идващи от вътрешността на кратерите. Сякаш имаше нещо под повърхността. Нещо, което излъчваше собствена светлина. Превключих на аудиофайлове. Преписи на комуникациите между Аполо 11 и контролния център на мисията в Хюстън. Официалното предаване, това, което беше излъчено по телевизията на света, беше чисто, репетирано, историческо. Но тези преписи бяха различни. Те представляваха пълните комуникации. Всичко, което беше казано, включително частите, които бяха изрязани от публичното излъчване. И това, което прочетох, ме накара да осъзная, че съм се натъкнал на нещо монументално по-голямо, отколкото си бях представил. В един от транскриптите, датиран на 20 юли 1969 година, има разговор между Армстронг и контрола на мисията, който никога не е бил излъчен. Армстронг докладва: Хюстън, виждаме големи обекти на ръба на кратера Дедал, структури с изкуствен вид. Искаме потвърждение, че в този регион няма съветски инсталации. 17 секунди мълчание. След това отговорът от контрола: Игъл, няма съветски инсталации никъде на Луната. Повтарям, няма известни инсталации. Можете ли да опишете какво виждате? Още едно мълчание. Тогава Олдрин се намесва в разговора. Това са кули, Хюстън. 3 на брой. Може би 30 метра високи. Не изглеждат съветски. Не изглеждат човешки. Преписът свършва внезапно. Следващият запис е 3 часа по-късно, сякаш е имало времева примка. А когато комуникацията се възобновява, тонът е напълно променен. Всичко е официално. Няма споменаване на структурите. Сякаш този разговор никога не се е случвал. Но имах доказателството. То беше точно там. В датиран и автентичен текст. Продължих да разследвам. Всяка мисия имаше свои собствени аномалии. Аполо 12 съобщи за светлинна активност под повърхността в океана на бурите. Аполо 14 улови метални звуци с неизвестен происход чрез сеизмографи, оставени на повърхността. Аполо 15 фотографира това, което те описаха като полупрозрачно куполно образование, което изчезваше между орбитите. Но най-лошото беше на Аполо 17. Аполо 17 беше последната пилотирана лунна мисия, изстреляна през декември 1972 години. Официално мисията беше напълно успешна. Събраха скали, проведоха експерименти и се върнаха благополучно. Край на историята. Но във файловете, които намерих, имаше видео. Видео с продължителност 2 минути и 43 секунди, което няма официална идентификация. Само буквено-цифров код и бележка. Класифицирано, постоянно, директно. Заповеждане от Никсон да не се унищожава, да се запази изолирано. Свалих видеото. Отне 15 минути, връзката беше бавна. Когато най-накрая го отворих, това, което видях, ме накара да се усъмня във всичко. Видеото започва с трепереща камера, очевидно заснето на ръка. Показва вътрешността на голям кратер. Качеството е лошо. Технология от 70-те години на миналия век, но достатъчно, за да се видят детайлите. Астронавтите се спускат по стръмен склон. Един от тях коментира: база, ние сме на приблизително 100 метра от пукнатината. Подготовка за по-внимателна проверка. Гласът от контролния център отговаря: продължете внимателно. Дръжте камерата включена. Камерата приближава снимката към пукнатина в лунната повърхност. Не е нормален ударен кратер. Пукнатина
Сякаш нещо е разкъсало скалата отвътре. И докато камерата приближава, забелязвам светлина, идваща от вътрешността на пукнатината. Изкуствена светлина или биолуминесценция. Невъзможно е да се каже, но определено не е слънчево отражение. Един от астронавтите прошепва: „Боже мой, има нещо там!“ Камерата се опитва да фокусира през отвора. И за кратък миг, може би 3 или 4 секунди, виждам движение. Нещо се раздвижва в дълбините. Нещо органично, с текстура, която е хитинова, като черупка на насекомо, но в много по-голям мащаб. И след това множество крака или пипала, невъзможно е да се различат излизащи оценките. Записът прекъсва рязко. Черен екран. Когато видеото се възобновява, 5 секунди по-късно, камерата е насочена към небето. Тежко дишане на астронавтите. Един от тях вика: „Назад, обратно в модула веднага!“ Звуци на бягане, треперене на оборудването. И тогава, в последните 3 кадъра преди видеото да приключи напълно, камерата за кратко се връща назад. И това, което е в тези кадри, е умишлено замъглено. Но дори и през умишленото цифрово изкривяване можете да видите форма. Голяма, излизаща от пукнатината. Нещо, което не би трябвало да съществува. Нещо, което е било живо на Луната. Бях парализиран 20 минути след като го гледах. Превъртях видеото 12 пъти. Всеки път потвърждавах това, което очите ми видяха, но умът ми отказваше да приеме. Имаше живот на Луната. Или нещо, което се движеше като живот. И НАСА знаеше. От 1972 година, в продължение на 50 години. И го криеха. Но последният файл беше това, което свързваше всичко. Това, което трансформира отделните аномалии в координирана конспирация. Това беше официален меморандум от 15 януари 1973 година, подписан от 8 директори на различни космически агенции – НАСА, Съветския Роскосмос, Европейската ЕКА и 5 други. Меморандумът беше кратък, директен, ужасяващ в своята простота. След задълбочен анализ на данните, събрани от мисиите на Аполо, от 10 до 17 бяха направени следните заключения. Първо, има убедителни доказателства за изкуствени структури с нечовешки произход на лунната повърхност и под повърхността. Второ, има доказателства за биологична или еквивалентна активност в множество региони. Трето, има доказателства за интелигентна реакция на човешко присъствие. Четвърто, всички пилотирани лунни мисии се отменят за неопределено време. Официално оправдание – съкращение на бюджета. Истинско оправдание – те ни видяха, те реагираха и въз основа на поведенчески анализ те чакат да видят дали ще се върнем. Единодушна препоръка – не се връщайте. Поддържайте абсолютно мълчание. Разпространявайте наратив за обществена незаинтересованост и финансова невъзможност. Протоколът за постоянно мълчание е активиран. Видяха ни и чакат да видят дали ще се върнем. Тези думи отекнаха в съзнанието ми. 50 години лъжи, 50 години твърдения, че сме спрели да ходим на Луната, защото е твърде скъпо, защото обществеността е загубила интерес, защото нямаше какво повече да се открие. Но истината беше много по-проста и безкрайно по-ужасяваща. Спряхме, защото открихме нещо. Нещо, което ни караше да се страхуваме да се върнем. И тогава забелязах нещо, което ме накара да препиша всичко веднага, което ме накара да допусна грешката, която сега ми коства живота. В края на бележката имаше ръкописна бележка. Един ред с червено мастило. Преоценка, насрочена за 2025 година. Ако сигналът продължи, помислете за мисия за сдържане. 2025 тази година. И ето какво ме накара да публикувам всичко това. Какво ме накара да прекъсна десетилетия мълчание, дори знаейки последствията. Защото преди 3 седмици НАСА официално обяви програмата Артемида, нова пилотирана лунна мисия, след 50 години. И избраното място за кацане, обявено с голяма фанфара като регион с безпрецедентен научен интерес, е именно кратерът Дедал. Същият кратер с структурите, същият кратер с пукнатината, същият кратер с съществото. Те ще се върнат и каквото и да чака там, сега е будно. Трябваше да спра до тук, трябваше да изтрия всичко и да се престоря, че никога не съм го виждал. Но имаше нещо в снимките, нещо в видеоклиповете, което не ме пускаше. Някакво висцерално чувство, че виждам само повърхността на нещо много по-голямо. Затова направих това, което би направил всеки обсебен идиот. Гмурнах се по-дълбоко.
И това, което открих в най-дълбоките слоеве на този сървър, промени не само разбирането ми за Луната, но и за цялата история на човечеството. Имаше скрита поддиректория. Тя не се появяваше в нормалния списък с файлове. Трябваше да използвам криминалистични инструменти, за да я открия. Сякаш някой умишлено се беше опитал да я скрие в самата класифицирана файлова система. Името на директорията беше просто код Селен Протоколо Origem. Когато успях да й осъществя достъп, открих документи, датиращи много преди мисиите Аполо. Някои бяха от 1962 година, други от 1958 година, а най-старите, тези, които ме накараха да осъзная истинския мащаб на конспирацията, бяха от 1942 година, 1942. Втората световна война. 27 години преди човекът да стъпи на Луната. Защо в архивите на НАСА би имало документи за лунни наблюдения от това време? Отговорът беше в първия документ, който отворих. Това беше доклад на германското военно разузнаване, заловен от съюзниците през 1945, когато Берлин падна. Докладът описваше таен нацистки проект, наречен Мондауже – лунно око. Според документа, германски учени, използващи най-модерните телескопи по онова време, са открили структурни аномалии на лунната повърхност. Структури, които не биха могли да бъдат естествени образувания. И потревожното е, че са открили промени. Структурите не са били статични. Те са се променяли през месеците на наблюдение. Докладът включвал зърнести телескопични снимки, но дори и благодарение на примитивното качество на технологиите от 40-те години на миналия век, било възможно да се видят геометрични модели в района на морето на спокойствието. Нацистките учени теоретизирали, че Луната не е естествен спътник, а древна наблюдателна станция, вероятно с извънземен произход. Според доклада, Хитлер е наредил проектът да продължи с най-висок приоритет. Той искал да осъществи контакт, искал технологията. Искал да докаже, че арийската раса не е единствената висша раса във Вселената. Но след това войната свърши. Нацистите бяха победени. И ето къде историята става наистина обезпокоителна. Операция Клапер, тайната американска програма, която доведе нацистки учени в Съединените щати след войната, не беше само за ракети. Ставаше дума за това, което тези учени знаеха за Луната. Вернер фон Браун, човекът, който в крайна сметка проектира ракетата Сатурн Фетикър, която отведе Армстронг до Луната, беше посочен в документите на Мондоуге. Той знаеше, винаги знаеше. И когато стана архитект на американската космическа програма, той взе това знание със себе си. Имаше вътрешна бележка на НАСА от 1964 година, 4 години преди Аполо 8, да обиколи Луната. Фон Браун пишеше до директора на НАСА. Германските наблюдения от 1942 до 1945 година бяха потвърдени от нашите собствени телескопи. Структурите са реални. Те се движат. Препоръчвам всяка пилотирана лунна мисия да бъде подготвена не само за изследване, но и за евентуален контакт. Характер на контакта – неизвестен. Намерение – неизвестно. Риск – изключителен. Те знаеха преди да тръгнат. Мисиите Аполо не бяха просто за да стигнат до Луната преди руснаците. Те бяха за проучване какво има там и евентуално за осъществяване на контакт. Но нещо се обърка. Нещо, което не беше в плановете. Защото в по-късните архиви, след Аполо 11, тонът се промени драстично. Фон Браун написа друга бележка през август 1969 година, седмици след историческото кацане. Те не са пасивни наблюдатели. Те са териториални. Армстронг съобщи, че се е чувствал наблюдаван през цялата извънкорабална дейност. Олдрин описа потискащо присъствие, което само се увеличаваше, колкото повече се отдалечаваха от модула. Силно препоръчвам бъдещите мисии да избягват регионите с най-голяма структурна активност. Но препоръката беше игнорирана. Аполо 12 отиде в океана на бурите, друг регион с висока активност. Аполо 14 изследва планините в Рамауро. Аполо 15 разследва Хадли-Риле. Всяка мисия се приближаваше до аномалните зони. Сякаш те тестваха границите. Провокираха. И тогава дойде Аполо 17, последният. И това, което се случи по време на Аполо 17, беше причината за окончателното отменяне на всички бъдещи мисии. Имаше един документ, който не беше в видеото, което гледах, доклад от астронавтите от Аполо 17.
класифициран с гриф «Строго секретно», класифициран като «Космическа строго секретна», обозначение, което дори не би трябвало официално да съществува. Докладът описваше какво се е случило, след като камерата е била изключена, след като видеото е приключило. И това, което прочетох, ме накара да разбера защо е било поддържано 50 години мълчание. Според доклада, когато астронавтите се втурнали обратно към лунния модул, след като видели съществото да излиза от пукнатината, те не могли да излетят веднага. Имало е необяснима неизправност в двигателните системи. В продължение на 47 минути те били заседнали на повърхността и през тези 47 минути били принудени да наблюдават какво се случва навън. Съществото не ги преследваше, не атакуваше модула, но други се появиха. От други пукнатини, от близки кратери, от тунели, които се отваряха на повърхността. Астронавтите преброиха 14 различни същества. Размерите им варираха от приблизително колкото размерът на кола до невъзможни за оценка, вероятно 100 метра дълги. Описанията бяха объркващи, противоречиви, сякаш човешкият ум не можеше да преработи напълно видяното от очите. Сегментирани като членестоноги, описа един астронавт. Но с изместваща се симетрия, добави друг, сякаш не бяха напълно триизмерни. Но най-тревожното не беше външният вид на съществата. Беше поведението им. Те се организираха, образуваха кръг около лунния модул и след това стояха неподвижно. Просто наблюдаваха в продължение на 47 минути. Сякаш учеха, анализираха, вземаха решения. Един от астронавтите съобщи: имах отчетливото усещане, че общуват. Не с звуци, но усещах нещо. Натиск върху ума ми. Сякаш говореха директно в мозъка ми и посланието беше ясно: махай се, не се връщай. Когато системите най-накрая се върнаха в експлоатация, излитането беше перфектно. Сякаш неизправността никога не е съществувала. Сякаш е била умишлена демонстрация. И докато модулът се издигаше, съществата просто се оттеглиха, върнаха се в пукнатините, изчезнаха под повърхността. И последният коментар в доклада за разпит, написан от разузнавателния офицер, провел разпита, беше: и двамата астронавти показват признаци на тежка психологическа травма. И двамата настояват, че съществата са ги пуснали умишлено, че са могли да предотвратят излитането завинаги, ако са искали, че това е било предупреждение, препоръка, незабавно отменяне на всички бъдещи лунни мисии, докато не се постигне по-добро разбиране на ситуацията. И точно това се случи. Аполо 18, 19 и 20 бяха отменени, официално поради съкращения в бюджета. В действителност, защото човечеството току-що беше открило, че не е само, дори не на собствения си естествен спътник. И това, което беше там, беше показало съвсем ясно, че Луната не е открита територия за колонизация. Но ето какво ме накара да публикувам всичко, какво ме накара да допусна фаталната грешка. Защото, докато преглеждах тези документи, открих нещо от преди само 6 месеца. Септември 2025 година, доклад от астрономически наблюдения. Телескопите на НАСА, в координация с ЕКА и други агенции, бяха засекли подновена активност в региони на лунни структури, по-специално в кратера Дедал. Структурите, които бяха останали неподвижни в продължение на десетилетия, отново се движеха, разширяваха се и имаше топлинни сигнали, топлина, излъчвана от лунната недра. Сякаш нещо се събуждаше. Докладът включваше препоръка, която ме смрази до смърт. Предвид ескалацията на активността и потенциалната заплаха за сигурността на Земята, в случай, че съществата решат да напуснат Луната, се препоръчва въоръжена разузнавателна мисия. Цел – оценка на вражеските способности и, ако е необходимо, превантивна неутрализация. Програмата Артемида е одобрена за март 2026 година. Ще бъде включен класифициран полезен товар, множество вакуумно адаптирани тактически ядрени бойни глави. Те ще се върнат на Луната, не за да изследват, за да атакуват, за да се опитат да унищожат това, което е там, преди да се превърне в заплаха. И ще го направят без предупреждение на обществеността. Ще разположат ядрени оръжия на Луната и евентуално ще ги взривят срещу същества, които са живели там много преди да съществуваме ние. Същества, които са ни пуснали да си отидем преди 50 години, които са ни предупредили.
които са можели да ни унищожат, но са избрали милост. И сега ще ги атакуваме първи. Ето защо го публикувах, ето защо копирах 3 терабайта данни и ги разпространих в анонимни форуми. Защото светът трябва да знае, защото това решение не може да бъде взето от шепа генерали и политици в тайни стаи. Ако ще провокираме война с цивилизация, която вероятно е с милиони години по-стара от нашата, цялото човечество заслужава да има глас. Но направих грешка. Грешка, която сега ми струва всичко. Защото 6 часа след публикуването те дойдоха. И когато избягах от апартамента си за няколко секунди, когато се обърнах назад и видях мъжете в костюми да претърсват пространството ми, осъзнах нещо. Те не просто търсеха файловете. Те инсталираха нещо. Оборудване. Антени. И тогава разбрах. Те не ме проследяваха само с наземни методи. Използваха нещо друго. И снощи, когато погледнах луната и видях светлините да мигат в двоичен код, когато декодирах съобщението «Знаем, че знаете». Не се връщайте тук. Осъзнах най-ужасяващата истина от всички. Не военните наблюдаваха луната. Луната наблюдаваше мен. Записвам това от мотел в покрайнините на Денвър. Стая 23. Завесите са спуснати. Лаптопът използва тройна VPN връзка. Но знам, че няма значение. Знам, че ще ме намерят. Защото не само военните ме търсят. И може би никога не са били само военните. Нека обясня какво открих през последните 48 часа. Какво ме накара да разбера, че цялата тази ситуация е много, много по-лоша, отколкото си представях. След като избягах от апартамента си, прекарах първата нощ в евтин хотел, използвайки фалшиво име. Не спах. Просто прегледах всичко, което бях изтеглил, опитвайки се да осмисля мащаба на това, което държах в ръцете си. И именно по време на този обсебен преглед забелязах нещо, което бях пропуснал първия път в метаданните на лунните снимки. В ексив данните, скрити във всеки файл с изображение, имаше координати, не лунни координати, земни координати. Всяка снимка на лунна структура имаше свързан набор от земни координати. Първоначално си мислех, че това са просто маркери за това къде е била обработена или архивирана снимката. Но когато започнах да нанасям тези координати на карта, се появи модел, геометричен модел. Координатите образуваха глобална мрежа, точки, разпръснати по всички континенти. И когато проучих какво съществува на всяко от тези места, стомахът ми се сви. Една от координатите сочеше към Гиза, Египет, пирамидите, друга към Стоунхендж, Англия, трета към Теотиуакан, Мексико, Мачу Пикчу, Перу, Великденски остров, Анкор Ват Пумапунко. Всяка координата съответстваше на древен археологически обект, мегалитни структури, места, които масовата археология все още не може да обясни напълно как са били построени с наличната по онова време технология. И тогава осъзнах, структурите на Луната и структурите на Земята споделяха нещо, същата невъзможна геометрия, същите ъгли, които не се поддават на обяснение, сякаш бяха построени от едни и същи архитекти или по един и същ дизайн. И изведнъж десетилетия теории за древни астронавти, изгубени цивилизации, забравено знание, вече не ми се струваха толкова абсурдни, изглеждаха като документация. Дълбоко в данните беше заровен текстов файл. Файл, който изглеждаше като нечии лични бележки, а не официален документ. Без подпис, без ясна дата, само писмени наблюдения, сякаш в дневник. И написаното там напълно промени разбирането ми за всичко. Те не са нашественици, не са посетители, те са оригиналите. Те са били тук първи. Не на Земята, а наблюдавайки Земята. От Луната. За колко време? Невъзможно е да се знае. Но доказателствата сочат милиони години. Те са наблюдавали динозаври. Те са наблюдавали примитивни бозайници. И тогава, преди приблизително 200 000 години, са наблюдавали нещо ново. Примати, които са започвали да използват инструменти, които са започвали да мислят и са се заинтересували. Структурите на Земята не са построени от примитивни хора. Те са построени за примитивни хора, като храмове, лаборатории, сигнали, не знаем. Но знаем, че това съвпада с необясними еволюционни скокове в човешкото познание. Сякаш нещо е помогнало, ускорило се е. И тогава, преди приблизително 10 000 години, активността е спряла. Лунните структури са в латентно състояние. И човечеството е оставено само да се развива, да расте,
да достигне определено ниво, но те са продължавали да наблюдават, винаги са наблюдавали. И когато най-накрая пристигнахме на Луната през 1969 година, когато стъпихме на тяхна територия, това не беше изненада за тях. Беше очаквано, може би дори планирано, но нашето присъствие активира нещо. Събуди нещо, което беше в хибернация, и те ни уведомиха: можете да посетите, но не можете да останете. Още не. Може би никога. Умът ми гореше, докато обработвах всичко това. Цялата човешка история, преосмислена. Ние не бяхме вид, който еволюира изолирано. Бяхме експеримент или проект. Нещо създадено или култивирано от разумни същества, които ни наблюдаваха от Луната в продължение на еони. И сега, след като ни дадоха хиляди години да растем, след като ни позволиха да достигнем технологичния капацитет да ги настигнем, бяхме на път да ги атакуваме. Бяхме на път да обявим война на собствените си създатели. Но имаше още. Винаги имаше още. Защото снощи, когато погледнах през прозореца на мотела и видях пълната луна в небето, когато взех преносимия си телескоп от болезнено любопитство, видях светлините, не просто произволни светлини, умишлен модел на мигане, и осъзнах, че това е код, двоичен код. Отнеми 3 часа, за да го декодирам напълно, защото съобщението беше дълго, и когато най-накрая го преведох, трябваше да го прочета 5 пъти, за да повярвам на това, което виждам. Алекс Петров, знаем името ти, знаем какво направи. Ти разпространи истината. Това е добре. Вашият вид трябва да знае преди събитието, но сега сте опасни за тези, които искат война. Те ще ви елиминират. Не можем да го предотвратим, но можем да предложим нещо. Когато дойдат през смърт, когато донеса оръжията си, няма ние да умрем. Ще бъде вашият вид, освен ако не спрат. Предупредете ги, кажете им, че не сме техни врагове, никога не сме били. Но ако сме принудени да избираме между нашето оцеляване и тяхното, ще изберем нашето, винаги. Свързваха ме, директно, от нещо на Луната, нещо, което знаеше името ми, което следеше всяко мое движение и което ме използваше като пратеник. Но пратеник на какво? На ултиматум, на предупреждение, на заплаха. Прекарах следващите няколко часа в пълна паника. Проверявах прозорците, слушах всеки звук в коридора. Знаех, че мъже в костюми могат да се появят всеки момент, но също така знаех, че залогът е нещо много по-голям. Ако съобщението беше вярно, ако мисията Артемида наистина носеше ядрени оръжия, ако наистина планираха да атакуват, тогава това нямаше да е просто акт на агресия. Щеше да е самоубийство, защото каквото и да е било на Луната, то е имало технология, милиони години по-напреднала от нашата. То е наблюдавало нашия вид още преди наистина да бъдем вид. И ако решат да отмъстят, затова направих нещо отчаяно. Нещо, което вероятно е решило съдбата ми. Използвах последния резервен файл, който имах, този, който военните все още не бяха открили, и публикувах всичко. Този път не в неизвестни форуми, навсякъде. Wikileaks, новинарски сайтове, социални медии, пълен потоп от информация, 17 000 снимки, стотици документи, всички видеоклипове, включително декодираното съобщение, което получих. Всичко, с просто заглавие: истината за това защо спряхме да ходим на Луната и защо сме на път да направим най-голямата грешка в човешката история. 3 часа по-късно започна. Не мъже в костюми на вратата, нещо по-фино, по-плашещо. Историята ми започна да изчезва. Публикации изтрити, файлове премахнати, акаунти временно спряни. Сякаш имаше глобално координирана сила, която да заличи всяка следа от това, което бях споделила. Но те не можеха да заличат всичко. Недостатъчно бързо, защото видях коментарите преди да бъдат изтрити. Видях хора да казват, че са го изтеглили, че са направили копия, че го разпространяват. Информацията беше навън. Вече не можеше да бъде напълно потискана. И може би точно това искаха те, съществата от Луната, от самото начало. Не, че аз щях да оцелея, а че истината щеше да оцелее, че когато дойде март, когато мисията Артемида излети, ще има достатъчно гласове, които ще се питат, ще протестират, ще изискват прозрачност. Тази сутрин се събудих от шумове на паркинга, погледнах през процепа в завесата. 3 черни джипа, мъже в костюми, които излизаха, проверяваха стаите и знаех, че времето ми е дошло.
Но преди да изключа този лаптоп за последен път, преди да се опитам да избягам последно, което вероятно ще бъде на празно, трябва да запиша това в протокола. Ако слушаш това, значи съм успял да го кача, преди да ме хванат. Означава, че историята ми е оцеляла, дори и да не го направя. И имам нужда от теб да направиш нещо. Трябва да погледнеш луната. Наистина да погледнеш. Не просто случайен поглед, а всеотдайно наблюдение. Защото през следващите месеци, с наближаването на март, ще започнеш да забелязваш неща. Светлини, които не са били там преди. Модели, които се променят. И може би, ако обърнеш достатъчно внимание, ако наистина искаш да видиш, ще осъзнаеш, че никога не сме били сами, че никога не сме контролирали ситуацията и че бъдещето на нашия вид зависи от това да направим правилния избор сега. Без война, без агресия, а смирение. Признание, че ние сме новодошлите във Вселена, много по-стара и по-населена, отколкото някога сме си представили, и че тези, които са ни наблюдавали как растем от самото начало, заслужават поне да се опитаме да общуваме, преди да прибегнем до насилие. Чувам стъпки в коридора, чукат по близките врати, проверяват систематично всяка стая и знам, че когато стигнат до 23, когато разбият тази врата, няма да има обяснения, няма да има арест или съд, просто ще изчезна. Като другите преди мен, които знаеха твърде много, но сега и ти знаеш. И това трябва да е достатъчно. Трябва да промени нещата. Защото през март 2026 година човечеството ще вземе решение, което не може да бъде отменено. И ако изберем погрешно, ако атакуваме, вместо да водим диалог, тогава това, което ще се случи след това, няма да е тяхна вина. Ще бъде наша. Погледнете към небето. Поставете под въпрос всичко. И ако видите светлини на луната да мигат по шарки, знайте, че не сте сами. Знайте, че те също ви наблюдават. Чакат. Надяват се, може би, че ще бъдем по-мъдри от нашите лидери. Това е последното ми съобщение. Алекс Петров, 28 години. И дори да ме заглушат, истината ще оцелее. Те са вече на вратата. Ако искате да продължите да разкривате истини, които струват животи, истории, за които убиват, за да ги скрият, абонирайте се за този канал, защото ще има и други като мен. Други, които ще рискуват всичко, за да знаете. И заедно може би можем да променим това, което предстои. Кажете ми в коментарите от кой град ме слушате, защото трябва да знам колко от нас знаят сега, колко от нас ще погледнат към небето през март и ще си спомнят. Не забравяйте, че изборът все още е наш. Погледнете луната и помнете, те ви наблюдават.